Неделя, гледате ни по телевизия СКАТ. Аз съм Пело Кръстев. Вижте темите и гостите до края на предаването. Живеем в ненормална държава. Гост в студиото Борис Попов от Българския национален съюз. И за финал, Делян Пеевски или Бойко Борисов. Кого виждат ППДБ в огледалото? Размисли на професор Георги Илинчев Попов. Господин Попов. Благодаря за поканата. Да започнем с това. Наистина ли живеем в ненормална държава? И от кого зависи българите да се чувстват добре? И всъщност промяната от нас ли започва? Абсолютно. Промяната зависи изцяло единствено от нас. Не можем да си позволим да чакаме политици да оправят собственото ни положение. Дали живеем в ненормална държава, не бих казал, защото аз лично също съм живял за няколко години на Запад, в Рим. Добре запознат съм с западната култура и западния начин на мислене, западния бит, така че имам още години, докато и станем на тяхното ниво на ненормалност. Защо лесно се отказваме от обществените каузи? Има ли нещо, което в момента може да ни обедини и да искаме да работим за решаването на проблемите? Ами има. Има доста неща. Например, темата за Македония. Тя все още, слава Богу, обединява доста хора от доста различни, с доста различни политически възгледи. А пък до това, защо българите са отвикнали на политически активизъм и изобщо да следват някаква идеология. Разбира се, комунизмът има пръст в това, защото по времето на комунизма, разбира се, освен комунистическата партия, други не е имало, други идеологии не са се толерирали. Тогава българите са тези, които не са били преследвани, са живяли без никакви политически надежди. И ето, че сега, след прехода, след промяната, българина продължава да няма политически надежди, но, за съжаление, той не очаква нищо от държавата и е изключително индивидуалистичен, изключително желае сам той за себе си да направи своя живот прекрасен и нищо друго не го интересува, никой друг. Това до някъде не е ли добре, защото вече не сме в този строй, в който трябва да очакваме нещо от държавата да ни даде на готово? Ами, добре е, например, че няма национализация на много неща. Добре е, например, нали, че човек е свободен да реши сам за себе си, но от друга страна, чисто, например, християнското отношение към братството, към съжителството, към чувството, самочувствието, че си част от цялото, липсва. И това е голям проблем, който, разбира се, идва с липсата на вяра, на любов. И индивидуализмът за някой е хубаво нещо, но не трябва да забравят, че индивидуализмът всъщност е липса на съпричастност до някаква степен. Как в момента българинът решава от с коя политическа партия да бъде? Въобще, важно ли е да бъдат с политическа партия? Нещо, което в момента ми се струва доста излишно, защото нещата, които виждам в българския парламент, са толкова абсурдни, че да, направо нямам да... Ето едни същи. Даже не са едни и същи. В момента са там доста млади хора, които 10 години, примерно, са по-големи от мен. Аз не мога да повярвам, че по някакъв начин са стигнали до там, защото те даже не са и експерти в по-голямата си част в нещата, които искат да правят там. Да. Разбира се, това е до някаква степен модерна корупция. Слагат хора, които са близки до някого, както винаги е било от векове. Но напоследък започват да слагат не просто по шуробаджанашка линия, а по идеологическа линия. Т.е. колкото си по-ляв, колкото по-на запад си завършил, колкото по-податливи начини на мислене имаш, толкова по-нависоко ще те приемат, защото си като пластелин лесен за моделиране. Относно българите, които не могат да се асоциират, да кажем, с една политическа партия, то е абсолютно нормално, защото партиите в момента и по принцип трудно, те не могат да успеят да представляват народа в неговата цялост.
Партията се стреми към икономическо подобряване на начина на живот. Дали успява да го постигне е съвсем отделна тема, но партиите като цяло не се борят за идеологическия начин на мислене, за съхраняване на историята, за желание за творение на нова история. И българина, той не е глупав. Изобщо не е глупав. И затова се, да кажем, разграничава до някаква степен от политиката, защото осъзнава, че го лъжат. Осъзнава, че тези икономически подобрения, които се стремят да постигнат, не са всичко, не са най-важното, пък и че не се и постигат. И се забравя културата, забравя се образованието, забравя се възпитанието, което е най-важното. Има ли политически ментета в българския парламент? Наистина, в момента си говорим с теб и всъщност опитваме да кажем на нашите зрители, че комунизмът всъщност майче не си отива от България, защото техните деца, внуци и отрочета реално управляват държавата и в момента. Има ли как да се изчисти това нещо или няма как да се случи? Ами има, ти много правилно каза, нали, че отрочетата, техните внуци, т.е. проблема с комунизма в България е, че още има негови преки участници и техните съответни наследници. Но комунизма като идеология е мъртъв. Комунизмът е увехтял, устарял. Искрени са, обаче сърпи чуковете в главите на хората си седат. Аз няма да се уморя да го повтарям това нещо, защото някой може да спори с мен и да ми каже, ма ти не си го видял. Ти не си видял по това време какво се е случило. Най-вероятно и ти. Не. Но въпреки всичко, това е един строй, в който наистина е важно да скъсаме връзките с него. Пък и родостъпническото русофилство, което също е на мода. Разбира се, да. Носталгията има винаги. Носталгията има при хора, които дори не са били политически активни по тези години, но са живели хубаво, защото са били млади. Сега не са повече. И това е също, което исках да кажа, че комунизма върви срещу времето. И дори е гротескно да гледаме как се опитват да плават срещу времето. И всъщност комунизмът говори като идеология, защото комунистите в България, те не са и толкова идеологически насочени. Те са по-скоро, да кажем, по-чувствителни. Те разсъждават със сърцето си, не с разума. Докато идеологията на комунизма е един, като може би мога да го определя, като мъртъв труп, който гноясва и просто усмърдява цялото наше битие. Ние не го чистим, това е до някъде проблем, но пък, разбира се, не сме и диктатура, за да си позволим тоталното изчистване, както те си позволиха 1944 година. Но аз съм абсолютно убеден, че и без нас Бог ще си ги чисти сами от проблемите, от идеологическите мъки. И, както казва баща ми, с всяка година, която следва след 89-та година, се раждат все по-здрави и по-чисти нови поколения, които са именно свежия въздух, който ще залее мръсотията и ще изчисти. Всъщност спасението е... Виждате ли го спасението в момента, в това поколение? Абсолютно, да. Абсолютно. Той е на лице. Защото и на тях ми се променят мозъците доста лесно в тази посока. Да. Отново пак идва въпросът, нали, че възпитанието липсва, както казват някои, но пък до някаква степен е по-добре, че липсва, защото ако нашите нови поколения се възпитаваха от хората на миналия строй, щеше да бъде един порочен кръг. Дори в къщите, в семействата, повечето родители, които са расли по онзи период, онова време или малко от него, са заварили, повечето родители са, да кажем, нихилисти, които не са толкова стриктни във възпитанието на децата. За някой това е лошо, за мен пък е позитивно, защото така детето има шанса сам да се възпита. Разбира се, в процеса на самовъзпитание много падат, много се отклоняват, но на лице, например, с младежите националисти, че те сами са стигнали до извода, че национализмът е правилната посока
и благодарение на интернет, защото интернет е, както повечето неща, нож с две остриета. Но достъпа до толкова много извори, достъпа до толкова много култури, отношенията, познанията с толкова много хора от различни страни, без да си ги виждал наживо. Това допринася много. И бих казал, че младежта, тя винаги търси начин, по който да излезе от реалността. Иска да се одухотвори, иска да стигне до нещо по-възвишено. И това се случва благодарение на такива средства като интернет. Разбира се, има много деца, които вместо да търсят нещо по-възвишено, търсят бързо забавление, скролване и така нататък, но това е неминуемо, няма как да се избегне. Държавата майка или мащеха е? Какво иска един българин, да лежи, да се грижи държавата за него или е готов да стане, да се погледа в огледалото и да каже, добре, ама аз какво направих за място, на което живея? Пак сме разцепени, както в много неща, на две. Има българи, които осъзнават, че държавата, за да просперира, за да върви напред, трябва да й се помага. То е както всяко отношение, например, между съпруга и съпругата. Нали, трябва да има взаимопомощ. Други българи пък винаги обичат да роптаят, да казват какво направи държавата за мен. Нищо не е направила и аз няма да направя нещо. Разбира се, аз съм пример за това как в младежките години също роптах много, също бях много разочарован от държавата, от нацията. Затова и заминах на Запад. Но на Запад осъзнах какво... То, по принцип така става. Не осъзнаваш какво имаш, докато не го изгубиш. И там станах националист. Сред чужденци. И се върнах. И тогава прочетох една книга на Отмар Шпан за универсализма. И там точно пише, че държавата и нейния народ са едно цяло. Не можем да ги отцепваме, не можем да ги делим. Политическият строй не е част от нацията, но държавата е част от нацията и нацията е част от държавата. Съответно, ако искаме да имаме добра, просперираща държава, която се грижи за нас, ние съответно трябва да се грижим за нея повече. Заформа ли се цвят на нацията в момента? Абсолютно. Разбира се. Какъв е цвета само? Да? Има и розови, има и по... различни светове, разбира се, винаги е имало, но то и преди си е имало в интелигенцията на царството. Когато комунистите избиват нашата интелигенция, има голямо затъмнение, което и до ден днешен витае над главите ни. Но, пак казвам, колкото повече време минава от 89-та, толкова повече възможности има. Например, можем да кажем, че една интелигенция се създава в спокойни времена. Затова и аз често апелирам към това да не се мразят нашите политически противници, защото, както казват много пълководци и съответно най-големите български, например Дрангов, Жеков, Колев, Луков, всички, Вазов пишат в книгите и в трудовете си, в момента, в който намразиш врага си, ти си изгубил битката. Затова, вместо да мразим, вместо да ги... Разбира се, те заслужават да се опрекват, дори заслужават да се мразят, но нека ние не го правим, защото една интелигенция се създава в ползотворно време, което ти позволява да се трудиш, да твориш. И много деца, много младежи в момента, аз също наблюдавам, имам много контакти с такива младежи, започват промяната, започват да изграждат една нова интелигенция, която ще пожене плод вече. Може би, даже със сигурност, ние няма да сме живи да го видим, но нашите внуци, правнуци със сигурност вече ще усетят нещата, които са сътворени от днешното поколение. С какви политически убеждения е българинът? Консервативен ли е? Ляв ли е? Либерален ли е? Какво търси в момента? Българинът в момента търси спокойствие и удовлетворение, сигурна заплата,
битови неща, битовизъм. Което е грешка. Абсолютна грешка, защото в гроба не се носят ни пари, ни заплати, ни къщи. Много често те вече менталитета се променя. Те дори по-младите дори не желаят да създават и големи семейства. Аз не мога да разбера, ти ако трупаш пари, да кажем имаш къща или хубава професия и кола, ти тези неща, ако не ги завещаеш, те си отиват. А ти на кого ще ги завещаеш, ако нямаш деца? Затова българинът е... още не е толкова променен, колкото са на Запад, западните европейци. Тоест, можем да кажем, че е сравнително консервативен в омразата. Но и се насаждат едни либерални ценности в неолиберализмът. Да признаваме трети, четвърти, пети, шести пол. Гей парада да си се случва съвсем нормално в центъра на София всяка година. Ценности различните да бъдат с някакви... Винаги да се изкарват жертва по някакъв начин. Аз не познавам някой дискриминиран хомосексуалист, но те искат и крещящо обясняват непрекъснато как държавата нещо им пречи или трябва да имат повече права от това нещо. И в един момент почва да нашето мислене се насочва в тази посока. Как може да се предпазим от тези неща, след като наистина някой наистина мога да повярва? Можем да кажем, че гей парада и всякакви такива лобита, клики, които са на крайно леви, съответно и на хора, които парадират със своята сексуалност, са една мода. Модата като всяко останало нещо с времето отминава, но въпросът е в периода, в който е модерно, колко щети ще нанесе. Щетите, за съжаление, не са малко, които вече са нанесени. И това може да констатираме само когато погледнем възраст от група на посещаващите гей парада и пола също. Непълнолетни, да. Освен, че са непълнолетни, масови са и момичета, малки момичета, което е жалко, защото вместо да бъдат възпитавани да са достойни българки, майки, без да твърдя по консервативни неща, които могат да обидат много хора от женския пол, но все пак те трябва да се осъзнаят, че най-висшата цел на една жена е да създаде семейство, защото тя има възможността, която мъжът няма. Докато когато присъстват на подобни мероприятия, те са отвлечени, мисълта им отвлечена. Има лек за цялата работа. Ето сега ще кажа защо живеем в ненормална държава. Защото гей парада позволяваме да се случва и се харчи огромен ресурс всяка година, за да бъде охраняван. А Луков марш, който предстои тази година да се проведе на 17 февруари, отново сигурно ще има провокации и ще се опитат да го забранят. Защо забраняваме националните ни герои, а позволяваме либерализмът да вилнее? Мога да кажа, защо властимащите го правят. Това е, разбира се, едно облизане на подметки, което отново няма по-висша цел от това да вземат малко повече премии, субсидии и така нататък за себе си. Можем да кажем колко пари се източват покрай гей парада, например. Колко пари влизат в чужди джобове. Огромен ресурс. Абсолютно. Предназначени за популяризация на гей парада, всъщност е... Не се харчат. Също битовата престъпност в крайните квартали, където малцинствата в този момент могат да решат всичко да направят, защото знаят, че полицията в този ден, веднъж годината, ще бъде заета и ще охранява това сборище там. Всичко мога да се случи. Абсолютно. И все пак лекът за това, противоотровата, да кажем, е възпитанието и това, което ние като националисти правим. Защото за нас, особено от Българския национален съюз, мога да кажа от моята гледна точка, тъй като и аз съм член, за нас от първа важност е просветата. Ние правим множество лекции на различни тематики. Провеждаме прожекции в нашия щаб и за по-младите пишем книги, издаваме книги, имаме собствено издателство. Освен това, физическата активност върви ръка за ръка с просветата. Имаме
тренировки провеждаме на открито, излети, планински походи за повече дни и, разбира се, непринудени събрания и събирания в нашия щаб. И затова нашата общност е толкова сплотена, защото правим различни активности, които ни помагат. Тези неща, когато те се разпространят, когато един младеж, да кажем на 15-16 години, открие, че има такава общност, че има такива книги, че има такава възможност да отиде в планината с приятели и така нататък, това е именно противоотровата. На някой може да, даже дори за много хора може да се струва недостатъчно, но ако не са го изпитвали, няма как да знаят. Защото човек има нужда от отдушник, от това, което му се случва в ежедневието. И най-добрият отдушник е общението с хора, които мислят по същия начин като теб и които са, разбира се, с добър характер. Затова много, много младежи идват при нас и намират една общност, която ги приветства, която ги разбира и която е готова да се посмее, дори да поплаче и, разбира се, да действа срещу различни неща, заедно с тях. И това е много важно. Добре, много благодаря за това участие. Ще остате и за напред в нашето предаване. Борис Попов в Извън шаблона. След кратките новини, актуалния коментар на професор Георги Илинчев Попов. Какво се случва в България и по света, но това само след малко.